Здравейте! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре, с мен Дони Василева. Втора поредна събота искам да ви поговоря за пробиотика. Тези, които са гледали миналата седмица, знаят вече, че направихме, че ви показах как да си направите маска за лице с пробиотик и също така ви разказах колко е полезно да консумирате от него, защото всъщност пробиотикът е тази храна, която ще се погрижи много добре да функционира чревния ни тракт, което е изключително важно за здравето ни. А ние, ако не сме здрави, как може да бъдем красиви? Ами няма как. Разбира се, направих маска за лицето и започнах да си задавам въпроса, а какво ще стане, ако сложим пробиотики на косата? Ами какво може да стане? Докато не пробвах, нямаше как да разбера. И пробвах. Отново се свързах с производителя и коментирахме надълго и на широко с какво да смесим пробиотика, така че да засилим неговото действие, не само да ни му попречим, да работи по-добре върху кожата на лицето ни, едновременно и върху косата, и формулата я открихме. Пробиотикът, за който казах и миналата седмица, които са гледали, знаят, че аз знам как действа точно този конкретния пробиотик за прием, и за косата, и за лицето. Затова, ако вие имате по-различен пробиотик, или се свържете с мен, или прочетете много внимателно дали той ще бъде подходящ, да си направите маска. Ако ли не е подходящ, просто я ще си го наволя, защото наистина се оказва, че е много важно. И каква е разликата между маската, която направихме миналата седмица само за лицето, и тази, че тук ще сложим и един жълтък. Ето сега аз ще поставя жълтъка в млякото, което е 3-4 лъжички. Ако имате по-дълга коса, някои дами имат много дълги коси, разбира се, че ще сложите много повече мляко, за да може да ви стигне да нанесете по цялата дължина. Добавяме 5 мерителни лъжички. Са тези, които имат коса колкото около моята дължина. Това е напълно достатъчно. Които са с по-дълги, ще сложите, пак казвам, малко повече. Тези с по-късите косички, естествено, могат да си спестят. Разбъркваме всичко това заедно. Много добре, както винаги. И какво правим? Съветвам ви на леко влажна коса. Как да я направим леко влажна? С един спрей просто напръскайте или с мокри ръце прокарайте няколко пъти. Нека да не е чисто суха косата. Започнете да нанасяте първо в скалпа. След това нанасяте по цялата дължина. Слагате непременно шапка за баня, за да не се разтече, защото тази маска е от тези, които така цапат. След това може да поставите една кърпа отгоре и стоите на топло. Стоите около 20 минути с това на косата, след което намазвате, разбира се, вие ще си прецените. Ето е моята смес колко е. Няма да е идеално гладка, защото няма да тракам сега, за да я направя такава. Вие ще я направите идеално гладка. Отделяте това, което слагате върху косата. Пак казвам, за всеки е различно според дължината. И толкова количество, което си оставяте само за лицето. След 20 минути намазвате лицето. Оставяте още 20 минути с двете маски заедно. Отивате по душа, измивате и се радвате на чудесно, чудесно подхранена коса. Защо е чудесно подхранена, ще научите накрая, защото ще ви разкажа с какво чак толкова е полезен точно този конкретния пробиотик, както за косата, така и за лицето. Ако го правите 3 в 1, както аз направих, купувайки си първата опаковка, си казах, ще започна всяка сутрин да консумирам 2 лъжички кисело мляко с 2 лъжички пробиотик. Правих си маската през 3 дни, горе-долу, през колкото време си мия косата, защото аз наистина много обичам да си правя едновременно и на косата, и на лицето, защото отивайки под душа, най-добре се отстранява, а и така като подхраня всичко едновременно, на мен специално много ми харесва. Затова
И така продължавате, докато ви свърши една опаковка пробиотик. Това е един страхотен курс за красота отвън и отвътре. Какво по-хубаво с това да можем да се погрижим само с едно нещо за всичко. Можете да давате и на децата, ще прочетете подробности за пробиотиците, защото, пак ви казвам, аз съвсем наскоро се запознах само преди няколко месеци и установих колко наистина е полезно. Всъщност ние сме заобиколени с много полезни неща и моята роля отново е само да ви напомням, защото най-вероятно повечето от вас тези неща сте ги чували и ги знаете, но не се сещате. Ето аз ви напомням. Консумирайте пробиотик и си правете маски с него. Останете с здраве, бъдете красиви отвън и отвътре. Сега ще чуете защо е толкова полезен пробиотикът. Гледайте до край. Healthy Weekend.